Това е 28-ми епизод от Менеджера Моя Симеон. Трябва да е 29-ти, но просто тук, ето, става, пак са бъгна в рапса. Както може би повечето от вас знаят, аз смених програмите за снимане и за конвертиране. Но реших да снимам с рапса, защото е по-хубаво качеството, разбира се. Но отново се бъгна и реших да не го качвам. А сега ще ви покажа мачовете. Тук срещу Аталанта 3 на 2 за нас, срещу Парма 3 на 1 и срещу Сиена 4 на 0, тези два ги симулирах. Срещу Барселона просто ужасяваща загуба с 5 на 0. Победихме Рома с 2 на 1 и да, това бяха мачовете. Сега този епизод ще изиграя 4 мача. И след това ще видя за играч, но аз помисля, че нямам пари. Абе, не знам както и да ще видя. Другият епизод ще изигра тук 5-те мача. До края на трансферния период и доста мачове има. Така, 10 точки пред Интер. Сега имаме мач точно срещу тях. Този Ибрахимович ми се възстанови. Вкара и гол във втория си матч. Но все още Камаранджера ми е най-добрият нападател. 9 гола има той. И миналият матч ги бях пуснал и двамата, Ибрахимович на крилото. Джерам нападател. Сега мисля да пусна Ибрахимович зад Джерам. Или не, по-точно ще направя системата 4-4-2. Само да я намера. Да, ето. Така. Да, 4-4-2 ще игра. И ако има голове, ще снимам отново. И край на първото по време. 0-0 между стаите на Милан и Интер. Нямаше много опасности, но ние владеха повече топката. Ето тук една от малкото възможности пред двата отбора. Мисля направя смяна, но не знам точно каква да е тя. Ще пусна Босток на място на Вакасо. Да. И ако има гол, ще снимам. И все пак ние повеждаме. Камерън Джерам, водещия ни гол майстор през този сезон, вкарва и в това дерби. Много добра покупка се оказа той. Вече има 10 гола за не съм сигурен колко мача. И край на матча 1-0 за Милан след гол на Камерън Джерам в 78-та минута. През второто по време се представяхме доста по-добре. Хенес е играч на матча. Да, имаше няколко намеси той. Добре. Да, само да видя колко матча има Джерам, защото ми е интересно. Не, не тук. Е, къде беше сега, бе? Сигурно тук. Да. 13 мача, 10 гола, а гол на хора, 11 мача, 8 гола. С 9 точки сме пред Лацио. Сега мач за шампионската лига срещу Шалке. Сега скачате. Аз не знам дали имам пари. Да, аз нямам пари. Страшен бюджет. Еми. Окей. Искам само да видя. Еми, да, добри са, но нямам пари просто. Нито за заплата, нито за нищо. Така, сега да видя на кое място сме. Мисля, че сме с равни точки с Барселона. Защото ние... Или те ни водят... Да, с равни точки, но голата разлика е за тях. Ние с минус 1, те са плюс 9. Така че... да, този матч е важен. Ще го играя, защото ако Шалке победи, може да ни измести от втората позиция. Аз искам да продължа напред. Сега
ще направя няколко промени. Босток ще пусна на място на Банега. Кой? Не знам. А къде е Оуен? А, ето го. Ще го пусна него. Друг. Кой ще го пускам? Балоши. Или Балочи. И Ночерино също. Ще им дам шанс. Макар и да е важен този матч, мисля, че с този отбор можем да победим. По-трудно, но можем. И ето, че все пак ние повеждаме и моите футболисти не ме предават. Тук Майкъл Оуен в 33-та минута вкарва. Добре, Джейн Босток му подаде, измъкна се от защитник и преодоля вратаря. Много хубаво. Края първото по време, 0-0 за Мила след гол на Майкъл Оуен в 33-та минута. Те мисля, че владеях повече топката. Не съм сигурен, но така показа една статистика. Барса война в Копенхаген, между другото. Не тук, ето тук. Ами да, 60 на 40 почти. Но аз имам повече удари и вода. И тук много хубав гол на Майкъл Оуен в 83-та минута. Погледнете цялата ситуация. Ето, от тук започна всичко. От болна хор. Не, ще ви пусна, ето така. Извеждаш пас, двоен. След това добро центриране и отволен Майкъл Оуен кара. По-скоро атаката е хубава, а не гола. И край на матч, след два гола на Майкъл Оуен, ние побеждаваме Шалке на техен терен. И може би си гарантираме място на 8-ми на финалите в Шампионската лига. Сега следва, не знам, срещу Фиорентина, да. Ето, не играваме ми. Какво да направя? Има по-добри от теб. 9 точки пред Лацио. Това не е за шампионската лига. Какво правя? Да, така. Валенсия са на първо място в своята група. С Ювентус. Супер. Да, тяхната голова разлика е 12, моята е 1. Ако победи Копенхаген, мисля с... А не, аз повече нямам мачове. Да, да, нямам повече мачове. Ще да кажа, че ако ги победя с 12-13 на 0, може да се скосираме на първо място. Но явно аз нямам повече мачове. Не знам това ще така стане. Аз не го натиснах, няма нищо. Без това ще да го направя. Така, Фиорентина са на 9-то място. Да, може да пусна Оуен. Добре, игра срещу Шалке, вкара 2 гола. И ще го пусна. Не, той е изморен. Значи няма да го пусна, ще пусна Ибрахимович. Така, той ще играе на крилото и ако има гол. И 1-0. 5-та минута още, Златни Ибрахимович вкарва първия гол в мача, ето тук. Джером се измъкна. По защита подана на Ибрахимович, той вкара. О, какъв гол! Какъв гол! Камерън Джером в 16-та минута, просто невероятен гол. Ето сега ще видите. Всичко започна от вратаря. Той ще тира напред към Ибрахимович. Ето тук твоя подане, нямаше засада. И погледнете! Погледнете само какъв удар. Невероятен, невероятен удар. И това е на Лъра, от кога за пръв път вкарвам далечен удар. Ето. Нищо не съм барал. И на компютъра също. Ето. Нищо. За пръв път вкарвам далечна дистанция и то толкова красиво. На върх клас, разбира се. И тук, след много комична грешка, Бабакар вкарва в 20-та минута. Няколко минути. Да, в следващата атака буквално.
Е, тук не успяхме да изчистим топката, вратарито не успя да лови и Бакар. Кара. Но това е 2 на 2. Пяниш в 30-та минута вкарва също красив гол от далечна дистанция. Много интересен мач се очертава. Ето, отпуснахме се и те ни наказаха за това. Тук Хейн се можеше да се справя по-добре, но не трябва да се вини врата. О, това е обрат. 3 на 2. 34-та минута, Бакар. След ужасна грешка в защитата просто. Много... Много гадни грешки правим в този момент. Това е 3 на 3, 38 минута. Кевин Принс Ботенг вкара също извън наказателното поле. Просто невероятен мач се очертава за сега. И край на първото полувреме, но какво полувреме? 6 гола, 3 на 3 между отборите на Фиорентина и Милан. И ето ги най-красиво падение в мача. Тук вратарът, не знам, изложи се доста. Такъв изстрел трябва да се хване. Не, няма да правя смени. И ако има гол, което най-вероятно ще стане, ще снимам отново. И ето, че още един обрат бил осъществен. Ариер в 53-та минута, мисля, че. Не видях точно. Връща, не, 49-та. Връща преди над 4 на 4 Кагава в 55-та минута изравнява отново. Тук след много, много досадна грешка на Нучерино, мисля. Или не. А, на... Това мисля, че Дидач, 14 номер тук. Исках да подам на Банега, но просто обърках копчето и стигна до тази контратака, след която влезе и гол. И още един пореден обрат. Кагава в 77-та минута, 5 на 4 за Фиорентина. Отново досадна грешка. Тук всички дигаха ръце и те не знаят за какво, но все пак имаше гол. А това е гол! 90-та минута в добавеното време, което е само една минутка, Камерън Джерам успява да вкара. 5 на 5, какъв матч! Ето тук Едер Банега, просто невероятен пас. Грешка на защитата, грешка на вратаря и гол. 5 на 5, просто много хубав матч се получи. И не мисля, всяко остава. Това трябва да свърши. Не мисля, че трябваше да има загубил отбор. И двата отбора бяха просто невероятни в своята игра. А най-странното е, че няма един с хетрик. Камерън Джерам играш на матча. Вкара великолепен гол. Изравни за 5 на 5. Но просто този матч няма да се забрави. 10 гола. Сега мисля, че това е последния матч, да. Последния матч, Катания. Мисля да го симулирам. Не ми се играе просто. Аз след този 5 на 5 мисля, че ви е достатъчно за този епизод. Така, да, аз не видях отбора как е, но значение 0 на 0, Тиаго Силва се контузва. За 7 дни не е фатално, все още водим, но само с 5 точки пред Лацио. Бяха около 9, сега 5. Няма нищо. Другият епизод, както ви казах, ще изиграя всички тези мачове. Няма да купувам играчи, нямам пари просто. Сега ще скипна само до там. Да, трансфер. Антонио Касано за 7 дни. Трансфер Window Open. Надявам се да ви е харесал този епизод. Пишете. Касано 15 милиона. Не. Пишете дали ви хареса мача. Самия мач. Дали ви хареса гола. Тук също ще откажа. Няма да продавам, няма да купувам. Само просто много хубав матч. Получил голът още по-хубав. Да, оценявайте, коментирайте и чао.